Здравейте на всички, аз съм Красен и в това видео ще направим честен преглед на TSG Brokers, нов регулиран CFD брокер, създаден от същите хора зад Prop Trading фирмата The 5Ers. Ще разгледаме кой стои зад проекта, каква е регулацията и дали брокерът е надежден за трейдери като нас. TSG Brokers е CFD брокер, който дава възможност за търговия с различни финансови пазари, като валути, индекси, акции, суровини и криптовалути. При CFD търговията не притежавате реален актив, а търгувате движението на цената му. Едно от най-важните неща при избор на брокер е регулацията. TSG Brokers е лицензиран и регулиран от Cyprus Securities and Exchange Commission, по-известна като CYCAC с лиценз номер 29116. Знам, че е сложно, но това означава, че брокерът трябва да спазва европейските финансови регулации и строги правила за защита на клиентите. Регулацията включва отделяне на клиентски средства от фирмените, защита от отрицателен баланс, което означава, че не може да загубите повече от депозита си. Това също е много важно, както и участие в фонд за компенсация на инвеститорите при евентуални проблеми с компанията. Зад TSG Brokers стои същия екип и основатели, които създадоха The 5Ers, една от най-известните prop trading компании в света. Също така съм партньор с тях, затова правя и това видео за техния TSG брокер. Те са добре познати с фокуса си върху дисциплината, управлението на риска и дългосрочния подход към трейдинга. Създаването на TSG е тяхната стъпка към напълно регулирана брокерска среда. Търговията при TSG Brokers се извършва чрез платформата MetaTrader 5, която е една от най-професионалните използвани платформи в трейдинг индустрията. Тя предлага разширени графики, технически индикатори и възможност както за ръчна, така и за автоматизирана търговия. Брокерът предлага достъп до широк набор от пазари. Форекс, валутни двойки, борсови индекси и акции на големи компании, суровини както злато и петрол, както и криптовалути, наистина много неща. Това дава възможност на трейдерите да диверсифицират своите стратегии. Според предоставената информация, TSG Brokers работи с STP модел на изпълнение, което означава, че поръчките се насочват директно към доставчиците на ликвидност, без брокерът да бъде насрещна страна по сделките. Това намалява потенциалния конфликт на интереси и повишава прозрачността. Сега лично според мен TSG Brokers е интересна и надежна опция за трейдери, които търсят регулиран брокер с прозрачни условия, както виждате, дългосрочна визия, а не бързи печалби и агресивен маркетинг. Това беше видеото за TSG Brokers. Ако това видео е било полезно, може да оставите един лайк, да се абонирате и ако искате да направя видео отделно, в което показвам как да се регистрирате, моля оставете един коментар под видеото. Благодаря на всички.